Забрави за болката. Движи се свободно. С напредването на възрастта и при натрупване на наднормени килограми, костната плътност намалява, а ставите започват да страдат от излишния натиск. Наднорменото тегло поставя допълнително напрежение върху ставите и костите, което ускорява износването на хрущялите и намалява тяхната подвижност. С стареенето костите стават по-пористи и уязвими, а ставите губят своята гъвкавост и еластичност, което води до болка, възпаление и ограничена подвижност. Как да подкрепим ставите и костите? Доктор Сластина препоръчва комбинация от 3 ключови продукта, които ще помогнат за възстановяването и поддържането на здрави стави, кости и мускули. Артропласт – съчетанието на морски продукти и екстракт от червено грозде прави този продукт изключително мощен за ставите и хрущялите. Морските продукти са богати на микроелементи, които поддържат здравето на ставите и костите, докато червеното грозде съдържа мощен антиоксидант, който намалява възпалението и подобрява кръвообращението. Тази комбинация стимулира възстановяването на хрущялната тъкан и защитава клетките от увреждания. Артронормикс съдържа глюкозамин и хондроитин, които поддържат хрущялната структура и насърчават регенерацията на ставните тъкани. Тези съставки укрепват ставите, намаляват възпалението и болката, като подобряват тяхната подвижност и гъвкавост. Магнезиум B6. Магнезият е важен за здравето на костите, тъй като подпомага усвояването на калция и укрепва костната структура. Витамин B6 помага за намаляването на мускулните болки и крампи, подкрепя нервната система, намалявайки напрежението и стреса върху тялото. Защо да съчетаем тези продукти? Съчетаването на тези 3 продукта осигурява комплексна подкрепа за ставите, костите и мускулите. Всеки от тях действа по различен начин. Артропласт със своето уникално съчетание от морски продукти и червено грозде. Артронормикс с подкрепата на глюкозамин и хондроитин и магнезиум B6, който помага за здравето на костите и мускулите. Комбинирането на тези съставки осигурява оптимално възстановяване, намаляване на болката и възпалението и подобряване на подвижността, като поддържа вашите стави и кости здрави и гъвкави дълго време. Не чакайте болката да стане непоносима. За повече информация пишете на лични съобщения или на посочените телефони. Разгледайте страницата ни Велико Търново по пътя към здраве, дълголетие и изобилие.